точно екватор като нещо. Това е сир, сигурно. Лоха така е. Защото багаж. Дали купимо Америка не знаеш? Няма. Каза, че черпи стои. Що не стягай с 2 литра, раздвижи клавира. Литра... Сега тук как ще платиш? Ти на какви кабинки ще ходиш, като нямаш пари? Кой? Ще я правят. Добре. Да. Пълни части с топлива. Киното не функционира от години, а в сградата се помещава частна дискотека. Предполага се, че причина са падналите отломки са бележат от последните дни и неподдържането на сградата. Система за видеонаблюдение и регистриране на нарушения на закона за движение по пътищата и превенция на тези нарушения ще бъде представена утре от 15 часа в КЦ Търново. Системата ще бъде представена от кмета на общината доктор Румен Рашев, началникът на РПУ Велико Търново главен инспектор Николай Терзийски и подполковник Веселин Кубанов. Ще бъдат показани техническите съоръжения, мобилната обстановка и ще бъде демонстриран начинът им на работа. ВиК инструкции от всяко време се грижа за вас. ВиК инструкции. Радио Фокус. Времето. През нощта над страната времето ще бъде ясно. Утре ще преобладава слънчево, около и след горещо време с максимални температури между 30 и 35 градуса. Радио Фокус. Трафик информация. Ремонтни работи се извършват в пътя за бяла премоста на река Янтра по пътя Луковица-Глеево, както и по пътя Мостет Търговища в района на село Камбурово, затворен е път Царпет Царски и Горски горен Тръмбеж, с листа временна организация на движение, което е обозначено с съответните знаци, е въведено на улица 3 март. Временна организация е въведена и по пътя Чирпан Стара Загора Сливен за летния сезон, забранено е преминаването на товарни автомобили над 3,5 тона за времето от 6 до 22 часа. Създаден е следен маршрут Стара Загора Казанлък Сливен. Не забравяйте, че фокус е вашият партньор на пътя. Ако имате информация за патрули на етап за транспортно происшествие или пък затруднено движение, ние се очакваме на нашия телефон 600-812, кодът за Велико Търново 062. Виждаме вид на радио Фокус, вече ще се вариант. Аз ще спра тук да слезеш, ще спра и ще горе да слезеш. За Велико Търново. Радио Фокус е за. Парите за...